Дунево, отдалечено на 1 км от Смолян. До селото не стига обществен транспорт, а има 11 ученици и 3 деца в детската градина, които трябва да пътуват до града. Освен това нямаме и хранителен магазин, което също налага да се има някакъв обществен транспорт, за да могат хората да се снабдяват с храни, с лекарства. Учениците също, нали, всеки ден ходят на училище. С частните коли изключително се транспортират до училището и обратно. Ползват таксита. Самият път също създава затруднения, защото целият е усеян с дупки. Още 8 проблема са изредили жителите на Дунево. Гробищните места, изчерпане вече, терена за определен за такъв. По няколко вече има погребани на едно и също място. Трябва да се намери решение. 158 подписа са събрали хората в подкрепа на тези искания. Настояват за писмен отговор от общината. За сега нямаме писмен отговор. На срещата първото, което господин Мелемов каза, че за сега няма общината одобрен бюджет, което е решаващо, за да ни дадат отговори. В Дунево се надяват нов бюджет все пак да има, а в него да се намерят средства и за решаване на проблемите на селото.